Продължаваме с 4 нетривиални задачи за граница с рационализация на функции. Продължаваме с номерацията от предходния клип. Следва пета задача. Да се намери границата при хикс нещо към 0. Корен трети 1 плюс хикс на втора минус корен четвърти 1 минус 2 пъти хикс. Хикс плюс хикс на втора знаменател. Така, очевидно имаме проблем с нулата долу. Ако горе нямаше да имаме проблем, щяхме да размишляваме дали да пишем плюс, минус, безкрайност или че не може да се определи. Но горе също имаме проблем в нулата. Имаме 0 върху 0 неопределеност. Не можем да рационализираме директно, защото сега тук трябва да вдигаме на 12 степен, за да се получи нещо смислено и ще изгубиме връзка с реалността. Подобни разлики на различни степени, различни радикали, решаваме с подходящо прибавяне и изваждане. Виждаме 1 плюс хикс квадрата, ми липсва една единица. И тук липсва една единица, и понеже двете са с минус, идеално е да прибавим и извадим единица. Така, границата се свежда до сума, в случая разлика на две граници, които всяка една от тях можем да сметнем сравнително лесно. Виждаме, че и двете граници са сметаеми, така че спокойно този лимит може да се разпадне на 2. И директно си рационализираме. 1 плюс хикс квадрата минус 1, долу имаме хикс, 1 плюс хикс, тук ще е по-дълго, корен трети, 1 плюс хикс на втора, на квадрат плюс корен трети, 1 плюс хикс квадрат, плюс 1 и другата граница. Добре, че взех по-голям графичен таблет. x1 плюс хикс, 1 минус 2 хикс минус 1. И тук си ги вдигаме на четвърта степен. И долу корен четвърти, 1 минус 2 хикс на трета. След това ще бъде на втора, корен четвърти от втора степен. Значи корен 1 минус 2 хикс плюс корен трети, 1 минус 2 хикси плюс единица. Двата лима се стават много удобни, двете граници. И сега едното хикс горе с едното хикс долу. Ама това тук долу клони към 1 клони към 3. Горе клони към 0. Значи първата граница е 0. От другата, тая минус и минус, става плюс. Двойката може да си мине отпред знака за граница и хикс с хикс ще се съкрати. И всъщност какво ще имаме? Даже тук ние трябва да пишем повече. Нека да видим. 1 плюс 0, 1 по 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1. Нищо не пречи ли от константа да се напиша. Значи 1/4 и 2/4 общо е 1/2.
което задачата е решена. Следващата е една идея по-интересна. Корен трети 7 плюс хикс на втора минус корен 3 плюс хикс на втора върху хикс минус 1. Сега, тук границата, разбира се, не е 0, защото нулата си имаме една хубава непрекъснатост и границата е в единица в тази задача. Добре, че го видях в началото. Отново, корен трети, корен втори, няма как в една формула просто лесно да се получи. Който е напред с материала в тия две задачи, може да си помисли, няма друго лопитал. Виждал съм лауреати, които да го правят с лопитал тия задачи, сметаеми се. Но няма в пъти повече време. Сега, какво ще ни трябва горе, за да изглежда добре? Горе ни трябва да остане хикс, да изглежда добре. Трябва ни хикс минус 1. За целта това 7 плюс хикс на втора хубаво би било да имаме минус 8. Как ще дойде 8? Ще дойде като 2. 2 на трета. Ето, плюс 2, минус 2. Тоест, както вчера в живата сесия, наши колеги казаха поне, това е логично. Нали имаме логично разсъждение, не е точно някакво брутално досещане без връзка с реалността. Тоест, съвсем естествено е да се сетим, разбира се, иска се компонента малко да помислим. Какво означава да помислим? Да не гледаме задача и да кажем какво се правише сега. Нищо не се прави, мисли се. Ето го корен трети, 7 плюс хикс на втора минус 2, хикс минус 1 и това ще е другата граница. Корен 3 плюс хикс на втора минус 2. Е много удобно, че двете са с минус, за да може и двете двойки да станат с минус вътре в другата. Така. Ето колко става 7 плюс хикс на втора минус 2 на трета минус 8, което е хикс квадрат минус 1. Или имаме се едно хикс минус 1, хикс плюс 1. Или малко скатавам писане. Да не пиша още един ред, приписвайки едно и също нещо. Хикс минус 1, ето доволно, изчезва си. И тук корен трети. Я да видим сега. 7 плюс хикс на втора плюс сега обаче не, нали, корен нямаме единица, ще имаме 2. Корен трети 7 плюс хикс на втора плюс 2 на втора плюс 4. И другата граница 3 плюс хикс на втора минус 4, което отново е хикс минус 1 по хикс плюс 1. Отново имаме хикс минус 1 с хикс минус 1 пада. И долу спрегнати израз. И сме готови направо да сметнем. Като тук вече имаме непрекъснатост, заместваме си. Така, 8 е 2 на трета. С една трета пада. Става 2 на втора. Общо 4. Тук имаме
Отново 8, значи 2 по 2, 4 плюс 4, 12. И горе имаме 1 плюс 1, 2. Или 1, 6. И това клони към 2. А тук да видим. 3 плюс 1, 4. Значи 2 плюс 2 и горе това също клони към 2. Значи 1 шеста минус 1 втора или минус 1 трета, с което задачата е решена.